Март месец наближава и в това видео ще си поговорим какво трябва да очакваме, какво се случва с нашите кошери, за какво трябва да се подготвим, така че те да бъдат едни силни семейства, които да могат да оползотворят първите паши. Аз съм Цвети от Биоферма Хумусче. Абонирайте се за нашия канал. По този начин изключително много ни помагате и стимулирате да правим още видеа за вас. Нека да започваме. Първо ще си поговорим какво се случва в кошерите. Като цяло, времето започва да се затопля, температурите се повишават, както и влажността. Започват да цъфтат първите растения, които осигуряват вече един сравнително стабилен приток на нектар и на прашец към кошера. С това нещо вече започват да се активизират и летателните свойства и дейности на пчеличките. Те събират този нектар, този прашец. Пчелите кърмачки започват да хранят по-обилно майката, което стимулира нейното яйцеснасяне и пилото започва да увеличава своя обем върху питите. Поради променливите температури обаче, тъй като през март месец имаме както високи температури, така и ниски, особено през нощта или по-студени дни като цяло могат да се наблюдават, особено в началото, пчелите започват да консумират повече храна. Увеличеното пило предполага и поддържането на по-голяма площ на оптималния температурен режим, което означава, че пчелите опитват да поддържат 32-34 градуса около пилото, така че то да не изтине. Заради този опит да поддържат тази температура обаче консумират повече храна. И независимо, че се отглежда повече пило вече в кошера, това пило предполага излюпването на нови пчелички млади, но броя като цяло на пчелите като брой в кошера намалява и това се дължи най-вече на отпадането на презимувалите пчели, на старите пчели, които са миналогодишните. Обаче какво се получава? Имаме увеличено пило, което се нуждае от температурен режим, но в същото време имаме по-малко пчели. Това нещо изключително много усложнява задачата на пчелите в кошера и затова трябва ние да се опитаме да им помогнем на тези пчелички, така че да могат да преминат този критичен месец, който е март. Нещата, които ние трябва да направим, първото и най-важното е да направим колкото е възможно по-рано основен, осведомителен, пролетен преглед на всички кошери. Това, което зависи от нас. Затова, когато в първия удобен момент, когато температурите са вече над 12, 14, 15 градуса, около 15 градуса е оптимална температура, ние трябва да отворим всеки един кошер, внимателно да прегледам следните неща, които сега ще ви кажа и евентуално да си ги запишем в дневника на кошера и на пчелина, което ще ни помогне след това да знаем на кои кошери трябва да обърнем внимание, кой кошер от какво се нуждае и при следващия удобен момент, който позволява времето, да можем да изпълним тези действия. С отварянето на кошерите започваме да гледаме следните неща. Преценява се колко е силно семейството. Това от своя страна ще означава колко храна трябва да има това семейство. Както споменахме, с увеличаването на пилото и температурата, нуждата от поддържане на температура се увеличава консумацията на храна. Заради това пчелите трябва да имат храна. Март месец е много вероятно и възможно пчелите да умрат от глад. Заради това, че няма откъде не могат да си набавят достатъчно отвън, времето не е позволило, а също време нямат и допълнителните запаси. Когато преглеждаме силата на семейството, изваждаме всяка една рамка, абсолютно всяка една, и освен, че гледаме пило, като размер, като гъстота, като на подредба, това нещо в същото време търсим и майката. Задължително трябва да намерим майката. Когато я намериме, преценяваме пак окомерно, така се казва, дали тя има големината на коремчето й, дали има власинки по тялото, дали няма някакви деформации или нещо да е настъпило с крилца, с крака, подвижност. Това са тези окомерните представи, които биха ни казали тази майка дали можем да разчитаме на нея поне в началото, докато семейството тръгне и докато вече можем да направим, отгледаме или създадем други майки. След като намерим майката, от тук вече могат да проистечат два варианта. В единия случай я няма. Тогава това, което можем да направим е да придадем оплодена от запасни майки, ако имаме такива. Ако нямаме запасни майки поради някаква причина, малко са ни кошерите, нещо се е случило, не са презимували, нали? Ако нямаме запасни майки, тогава обединяваме това семейство, което е без майка, с друго по-слабо, нормално развиващо се семейство с майка, пило и всичко при него трябва да е наред. Обединяваме двете семейства, правим едно семейство, което със сигурност ще оцелее. Другото нещо е, можем да обединяваме и слаби семейства, които си имат майки. Това също, когато се прегледа всеки един кошер и се установи кои са слаби, кои са силни семейства, си ги отбелязваме, както казахме, и обединяваме слабите семейства, пак с идеята да могат да прехвърлят този месец, да могат да оцелеят, така че да се развият бързо и силно.
С нормалните семейства, които си имат майки, имат пил, всичко е наред, започваме с следните процедури. Изваждайки всяка една пита от кошера, преценяваме тази пита. Не трябва да има мухъл, не трябва да има влага, не трябва да има плесени. Ако е празна, по-добре е да я извадим, да я махнем. Някои пчелари не практикуват свиването на гнездата. Аз също не винаги го прилагам, но литературата и може би практиката посочват, че това нещо е полезно. Да, изисква време, но оставяме толкова пити в кошера, колкото са пчеличките и птичките, които ги покриват. По този начин всичко слагаме преградни дъски след това и всичко запълваме с изолационен материал, така че да им е топло. Цялата работа на това нещо е пчелите по-лесно да поддържат температурата, по-лесно да образуват кълбо, ако паднат температурите и да могат по-бързо и по-лесно да отгледат своето пило. С изолацията отстрани се стремим да им помогнем да вдигнем колкото е възможно температурата в кошера или по-точно да намалим загубите. Ние не включваме печката, че не вдигаме температурата, но намаляме загубите. Загубите по този начин е по-лесно да поддържат температурата, съответно консумират по-малко храна. Другото нещо е изолационен материал задължително над тях. Ще видите в следващите видеа при нашите кошери или при моите, които са изцяло с мрежещо дъно. Затварям го на повече от 95% го затварям, оставям само малко отворчик да могат да стигат до прелките. Като по този начин, пак ви казвам, стремим се да улесниме поддържането на температурния режим и отглеждането на възможно най-много пил. Когато преподреждаме питите вътре в кошера, се стремим тези, които имат медови запаси, да ги приближим максимално много до пилото и до мястото, където са пчелите, където са установили в коя част на кошера са зависинали. Трябва да ги приближим, като тези пити също ги берим в питите, които пчелите покриват. Ако е необходимо, даже от страната от към пилото, можем да разпечатим част от меда. За него ще поговорим след малко, какво трябва да бъде меда, но идеята е да приближим храната до пчелите и да ги улесним тяхното взимане. Също така се преценява и количеството на пчелния прашец. Трябва да има поне 2 пити с пчелен прашец. Това ще улесни храненето на пилото, храненето на майката и увеличаването на неговия обем. Сега да поговорим и за храната. Както казах, трябва да имат мед прашец. Меда, известно е, че една да дам блатова рамка, запечатан мед, тежи около 3 кг и половина. Около, казвам, не винаги е на 100% пълно, меда е различен, но това е една супер груба преценка, колко тежи една да дам блатова рамка. На многокорпусните са около 2 кг и половина, нали, запечатан мед, да дам блата е около 3,5. Идеята е всяко едно семейство да разполага с поне 5 кг мед. Поне 5 кг мед ще му осигури от началото на март до края на март възможността да презимува. Плюс нектара, който ще започнат да внасят, нали, отвън, разбира се. Преценява се по този начин количеството прашец, както казахме, 2 рамки са напълно достатъчни. При липса обаче на мед или на прашец вътре в кошера, разбира се, ще трябва да подадем такъв. Вариантите са няколко. Най-добрия, който за мен е най-добрия, разбира се, това е да си имаме мед запасен, е било то с рамката, директно да я поставим и разпечатаме, било то да ги подхраниме от тенекето с мед. Прашец по същия начин. Или добавяме заедно с меда, или добавяме отделно. Важното е да осигуриме въглехидрат и протеин, за да могат да отглеждат пил и да могат да се развиват. Ако не разполагаме с мед и с протеинова храна, нали, прашец, разбира се, няма да ги оставим да умрат, можем да вземем такава и от магазина. Вече там всеки си преценява марката, каква да бъде, какво количество, какво съотношение. Нали, тези неща, може би на опаковките на продуктите са описани най-добре. Ако искаме да направим нещо средно, възможно е да заменим, ако времето обаче го позволява, с захарен сироп част от подхранването, като можем да добавим в него, някои колеги практикуват извара, хлебна мая, бирена мая, също се слага обезмаслено сухо мляко. Това замества отчасти протеиновата храна. Но може би, ако нямаме пчелен прашец, по-добрият вариант е да се обърнем към магазина. А да не да експериментираме, освен ако нямаме колега, който го е правил и който, разбира се, да го питаме как точно, да видим резултата и така. Ако все пак, нали, прибегнем до магазина, там има и доста добри заместители на протеина, като храните са изработени от растителен протеин, нали, по-близък до пчелите, по-познати ме. Това са, нали, вече по-големите фирми, които произвеждат храна за пчели. Както казах, ако нямате мед или прашец, обърнете се към най-близкия пчеларски магазин и се надявайте човекът да е компетентен там и да ви обясни какво ще бъде добре за вашите пчели. Има вариант обаче да имат храна, но да няма приток отвън. Това
ще спре развитието на пил, което не е окей. Няма ли постоянен приток на нектар, може да е малко, но да е постоянен, пчелите замразяват развитието. Заради това в някои региони, където няма много ранна цъфтяща растителност, ранно цъфтяща, може да се наложи подбудително подхранване. Подводителното подхранване представлява или медово-захарна питка, нали, или тесто, което ние сме си приготвили, може да представлява мед, заедно с, както говорихме, с прашец, но може да се процедира и с захарен сироп в съотношение 1:1, една част захар, една част вода, като обаче всеки ден се подават между 200-250 мл на семейство. Това зависи от силата на семейството и идеята е, че трябва да го вземе за 24 часа. Най-много за 48. Всеки ден или през ден. Взимайки сиропа за това време, по този начин ние стимулираме приток на нектар. Стимулираме и излъгваме семейството, че има приток на нектар от природата. По този начин те започват да гледат пило, завърта се отново колелото, увеличава се пилото, увеличават се пчелите и те се развиват, макар да няма естествен нектар в природата. Това нещо се прави с цел да може да се заотвори следващата паша и да развием все пак семействата за пролета и началото на лятото, а не да буксуват сега, когато в нашия регион няма, нали, първоначалната паша, която да събуди инстинктите им за отглеждане на пил. Другото нещо, което обаче вече е много важно и трябва да внимаваме, това са заболяванията. С повишаването на температурата през март месец ще се появят и първите симптоми на нозематоза. Ако, разбира се, по някаква причина в пчелина или в кошерите има такива. Идеята е да гледаме. Може да се наблюдават вече и други заболявания, трябва да наблюдаваме пчеличките, да наблюдаваме за диаретични петна, да не са унили, да не се влачат едвам. Нали, може вече да се третира за нозематоза с различни билкови препарати, които както прецени, особено към края на месец март, е хубаво да се направи първото третиране. Също така е подходящо време вече, отново зависимост от препарата, да се третира и за акар. Първото третиране за акар също е възможно да бъде направено сега. Това се прави с цел, че пилото все още е малко, акара не се е загнездил много усърдно вътре, да го покоригираме, да го оправим, нали, да го намалим малко, ако е възможно, но това зависи от препарата, с който ние ще третираме. Дали температурите го позволяват, за да го приложим сега, дали производител е преценил, че сега може да се използва, но има препарати, които позволяват това нещо, тъй че вижте, прочетете, е възможно и е препоръчително да третирате в този месец, особено към края и за акар. След като сме наблюдавали вече заболяемост, нали, дали има акари, дали има нозематоза, те акарите ще донесат и някоя друга болест, ако ги има, така че трябва да се гледа и за това нещо. И семействата някои са здрави и всичко е наред, значи можем да сме спокойни поне за известно време. В тази връзка, за да намалим и риска това нещо да се случи, в смисъл да се разболеят в близко бъдеще с повишаване на температурата, при хубавия ден, можем да го съчетаем дори с основния, нали, пролетен преглед, който правим, е добре, особено колегите, които са с изцяло затворени дъна, нали, не с мрежесто дъно, да се свалят дъната, да се изтържат, да се обгорят, да се дезинфекцират, нали, по някакъв начин, зависи какви са полиестерните, не можем да ги изгорим, но можем да ги дезинфекцираме, да се премахнат остатъците от зимата, да се премахнат, нали, починалите пчелички, нали, умрелите, които не са презимували, нали, или им е дошло времето. Тези неща трябва да се изчистят, да се махнат, да им помогнем, така че да си спретнат кошера за началото на годината, да е чистичко, да е дезинфекцирано и те да могат да се развиват на спокойствие. Това беше от мен. Абонирайте се за нашия канал Цвети от Биоферма Хумусче и оставете коментари отдолу под видеото, за да можем да обсъдим всички теми, които са ви интересни.